По данни на земеделската служба, към 90-та година в Русенски регион е имало 48 000 декара винени лозя и още 15 000 декара с десертни сортове. Сега са останали едва наполовина. В стратегията за възстановяване на лозарските традиции в Русенския край се предвижда първоначално да бъдат подновени масивите в община Иваново. Амбицията е там да бъдат възстановени 4000 декара. За това ще са необходими около 5 милиона лева. Според земеделските специалисти, все повече предприемачи се ориентират към лозарския бизнес. В селата Пиргово и Мечка масово се купува земя за засаждане на нови лозя. Една от причините за големия интерес е заради обявените от Евросъюза мерки за ограничаване на производството и консумацията на спиртни напитки. Справките сочат, че до 3 години акциза за концентратите ще се повиши драстично. Целта на тези действия е да се увеличи консумацията на вино. Въпреки световната криза в винарския бизнес, причинена от свръхпроизводството на вина, над 80 на 100 от продукцията на Винпром Русе се пласира на външните пазари. Износът е предимно за Англия, Русия, Германия и Полша. От края на 2000-та година собственик на предприятието е Домейн Бояр. След приватизацията заводът няма финансови задължения и работи на печалба.